Здравейте, мили дами! Приветствам ви на моят канал. Аз съм Ники. Сега ще направим класически разклад общ за всички вас, които се вълнувате какво се случва с любимия. Мисли, чувства, действия. Какво мисли за вас, какво чувства и какво може да очаквате. Каквато и да е вашата ситуация, в начало е добре да слушате енергията, когато я улавяме, защото това ще ви даде яснота дали това е вашия разклад. Тоест, ако първоначалната информация ви съответства доста на вашата ситуация, значи това е вашият разклад. Поне с 70%. Ако усетите, че описанието за мъжът конкретно не отговаря, насочете се към други разклади. Следващия може да бъде вашият. Да видим в каква енергия се намира вашият любим. Отшелникът, абсолютно в тишина. Този човек в момента се е отдал на мисли. Може да се е затворил, може да не контактува, може даже в момента да е сам. Човекът е в отшелническа енергия, което показва, че той има нужда да бъде сам. За него в момента това е важно. И е добре да уважите неговите нужди. Това е човек, който има голяма любов в живота. Туз чаши. Това е най-любовната карта, която може да получим в разклада, която му е по съдба. Той мисли за своята любов, която му е по съдба. Съдбовна любов. Съдбовно преживяване, което изпълва сърцето му с любов. Възможно е обаче в момента тази любов неговата да е на разстояние. По карта звезда ние тук не виждаме той да е близко. Той е сам. И мисли за своята любов, която е на разстояние. Пропуснат шанс, бих казала, защото картата излезе обърната. Туз пентакли. Какво означава туз пентакли? Тя самата карта показва, без да разбирате от карти. Пропуснат шанс или той иска шанс. Той се надява на някакъв шанс, но в момента малко се е разколебал сякаш, защото излезе обърната. Чувства се като в капан, като в ограничения, като в затвор. Този човек сякаш не е свободен от някакви ограничения. Може самия той да не е свободен, да има семейство или жена, или просто е като в някакви ограничения. Нещо го държи като в ограничения. И това възпрепятства неговата активност в момента. Той не обича да губи в живота. Това не е човек, който обича да прави големи промени, да си губи комфорта. Така той си е свикнал с един начин на живот, който съхранява тук и много често се затваря в този навик, който има. Ключовата жена в живота му е кралица Пентакли. Това е жена, която или е неговата съпруга, или е жена, с която той вижда потенциал за сериозни отношения. Тази жена е самодостатъчна, силна, оправна, работеща, възможно е да има деца. Значи вие сте първата жена, която излезе в разклада, сте вие. Ако вие сте неговата съпруга, вие сте ключовата жена в живота му. Ако той не е свободен, но във вас той вижда потенциал за много сериозен съюз. Ако е имал връзка с вас пак, той вижда във вас тази стабилност. В момента обаче тъгува за тази жена, защото имаме сълзи, страдания, съжаления. Виждате, тази карта показва от всякъде сълзи и съжаления. Толкова съжалява, че не може да види, че има още шансове. Зад гърба има две чаши, пълни с любов. Но той ги пренебрегва и се фокусира само върху страданията тук. Объркани мисли. Има чувства, но те са объркани. Заради обърканите мисли. В главата му е хаос в момента. Хаос. Да попитаме директно. А за вас той какво мисли? Той има сериозни намерения към вас, момичета. Мечтае за вас. Много възможности. Много варианти. Мечтая за тази жена. Но не прави нищо.
За да осъществи тези мечти няма действия в жертва. Той се чувства жертва в момента. На обстоятелствата, на ситуацията между вас. Сякаш е пожертвал нещо. Тежимо разстоянието. Между вас има разстояние. Ако няма физическо разстояние, защото картата излиза обърната, това може да бъде емоционално разстояние, липса на контакт, липса на разговор, но може да има и физическо разстояние. Буквално да сте на разстояние, той някъде да е отпътувал, или да е в друг град, да живее в друг град, друга държава може да е. Карта светът, глобусът, това е разстояние. Чувствата към вас. В момента той сдържа своите чувства, буквално ги сдържа. Много ви харесва, много ви желая, има силно привличане към вас. Има любов, има чувства, има емоция, иска да се обади, да каже: държа на теб, искам те, желая те. Тук ние го виждаме възседнал коня, т.е. коня е движение, той има желание да се прояви със своите чувства. Тайно може да ви наблюдава даже. Съжалява за нещо много. Загубено щастие виждаме тук. Карта Слънце е обърната. Доста обърнати карти. Излизат. Аз нарочно размесих колодата преди разклада, за да видим конфликт някакъв. Съжалява за нещо. Силно желание има към вас да се прояви, да се доближи, да сте заедно. Но нещо е приключило, сякаш сложена е точка на нещо. Някакъв разрив буквално е имало между вас, като раздяла, като брутална тежест има между вас. Много му е тежко на този човек, момичета. Значи това не е щастлив човек. Той по отшелника видяхме, че е сам и му е тежко. Чувства. Той потиска своето желание да се прояви. Има любов към вас, има чувства, обаче не я показва, сдържа се. Не иска да проявява слабост. Иска да преодолее сложностите между вас, но не знае как. В момента над вашето щастие е заседнала сянка. Но с вас той е бил много щастлив. Краля на пентаклите. Той иска да бъде този стабилен човек, но се страхува. Страхува се от промени, от съд, от това да не бъде осъден буквално. Карта правосъдие, да не бъде осъден, от сериозност може да се страхува. Планира нещо, планира да се върне при вас, момичета. Този човек иска да се върне, той съжалява за пропуснатите моменти, той има чувства. Към момента обаче не е готов, само планира, няма сили, обезсилене. Много скоро ще има включване от него, внезапно ще се появи. Намеренията, вече ги видяхме, действия. Кога ще е това? Действия. Към момента още не е решил, колебае се. Съдбата ще му даде знак. Той ще действа абсолютно съдбовно. Той ще си го усети интуитивно, че е време да дойда. Много активно ще дойде. Скоро е, момичета, това. Скоро е. Няма да се бави много. Скоро е. Без значение на разстояние ли сте, къде сте, той скоро ще се прояви. Съдбовно идва към вас. Това е вашата съдба. Съжалява за много неща. Може да се опита да манипулира, така няма да дойде веднага да признае нещо или да каже какво е решил, така малко завуалирано ще влезе, все пак той е маг, трябва да запази мъжкото си достоинство, нали? Но той идва при вас като при утехата си, при стабилността си, за да бъдете заедно. Някаква тайна ще разберете за него. Нещо ще ви разкрие. Той иска с вас стабилност. Вие сте неговата стабилност. Той е готов даже да дава нещо. В момента само се сдържа. Той има много какво да ви даде, но се сдържа. Той гради планове.
Вие тук наистина сте си огледало един на друг по тия карти. Има още малко карти до края на колодата. Аз искам да задам въпрос. Защо се случва този проблем между вас? Какво е провокирало тия трудности? Разбито сърце. Наранили сте се. Две жени има, две жени. Още една жена. Майка му може да се е намесила. Жена му, ако е женен. Майка му. И това вас ви е ядосало. Но той има чувства към вас. И много скоро ще дойде с чувствата си, с решение. Ревнува ви. Ще дойде много скоро с предложение, с решение, с новина, с обаждане. Съвет за вас от ангелите. Ако вашата връзка е на ръба, ако сте в безизходица, ако сте отчаяни, отключих още няколко места на курса ми в поток 5, защото мога да поема още няколко жени. Днес вече се включиха. 2, остават още малко. 2-3 места. Заповядайте. Ние няма да мечтаем. Там ние ще сътворяваме нашата нова реалност. Значи, мъжът, който и да е той, е огледал на теб самата. И ако имаш трудности, това означава, че ти имаш нещо да промениш в теб. Докато вие не промените това, мъжът, който и да е той, ще идва и ще ви го показва във вашата реалност, във вашето огледало. Ние за това се срещаме. За да си подобрим, да подобрим себе си чрез партньорствата си. За това ни е дадена и любовта, за да се научим по-чисто да обичаме, по-дълбоко, по-всеотдайно. Но това трябва да бъде осъзнато. Само чрез взаимоотношенията ние израстваме. Както вие сте негово огледало, така и той е ваше. Курсът е уникален. Наистина нямах време повече да го промотирам. В първи коментари под това видео в информация оставям линкове. Така, съвет от ангелите. През следващите няколко месеца, ако ти не се откажеш от мъжа, ще има положителни промени. Те вече се случват. Ще се възстановят вашите отношения. Чудесно, затворихме разклада с една уникална карта. Възстановяваме се, събираме се, заедно сме. Ключ към щастие ви чака. Аз ви благодаря, че бяхте с мен. За лични разклади оставям линк също, как да поръчате през сайта ми. Отново аз съм Ники. Абонирайте се за моят канал. Кликвайки на камбанката си гарантирам